Здравейте, искам да ви попитам, кое от 7-те предложения, които ние сме внесли в парламента, считате за най-важно и лично така най-ви импонира и смятате за неотложно за приемане? Ами, едно от предложенията, което на мен лично ми е най-близко и за което се боря извън самите тези предложения, това е за прозрачността на гласуването. Явното гласуване в ВСС. Това може да е на пръв поглед така доста едно от малките предложения, незначителните, обаче то според мен е много значително, защото когато хората взимат важни решения, те трябва да застават с имената си зад тези решения. Когато са прикрити зад един вуал на неизвестност, тогава те решения могат да бъдат всякакви и най-често се случва такова, че се взимат грешните или неподходящите кадрови решения и не само. Така че явното гласуване е абсолютно задължително. То трябва да се случи. Не е категорично казано, че трябва да се случи в сегашната му форма, затова трябва да се натиска максимално и да искаме това нещо. Да, всъщност парламента с промените, които прокарат, отмени тайното гласуване, но не въведе явното. Тоест вярвате, че това трябва да се случи на конституционно ниво, а не в законите, за да има все пак истинска гаранция, че законът се променя по-трудно и следователно няма да бъде изменен на следващия път. Абсолютно. Във всяко едно звено, в което се взимат решения, те трябва да бъдат взети публично и явно. Всеки човек трябва да застава с лицето си за тях. Това е основно задължение и то трябва да бъде вписано като задължително. Така че... И в основния ни закон, Конституцията. Да, разбира се. Благодаря.